посред тенисистките на Португалия, Турция и Беларус. Отборът ни заминава утре, а с капитана Дора Рангелова разговарят с Дор Черешев. Госпожо Рангел, промени се в ход състава ни за турнира Fed Cup националния ни отбор, но... Трета Виктория Томова, четвърта Борислава Госпожарова. Както вие казахте, наистина много такава в последния момент за основните председателки са сериозни контузии, за съжаление. Не една, а две. Това е голямо предизвикателство за нас. Сега този изключително млад отбор с две дебютантки в отбора ще ни бъде